Какво пречи на желанието ви да се изпълни? Какво може да ви помогне да се осъществи? Таро наредбата ще ни каже. Колко често ти се е случвало да вложиш цялата си енергия, време и средства в едно желание? Да го обмислиш до най-малкия детайл, а то просто да не мърда от мястото си. Сякаш въртиш педалите на колело, което е качено на стойка. Краката ти горят от умора, а пейзажът пред теб не се променя. Днес ще си говорим за онази особена магия, при която желанието изглежда толкова близо, че сякаш вече можеш да го докоснеш, а въпреки това нещо невидимо го задържа на място. Ще разберем защо всъщност желанията ни остават на пауза, защо самите ние понякога саботираме финала и кои са онези скрити вътрешни спирачки и външни сенки, които ни пречат да стигнем до заветната цел. Ако усещаш, че си се заплела в кръг от вечни подготовки и отлагания, остани с мен. Отговорите може да те изненадат. Да видим какво пречи на желанието. Имаме вътрешни и външни бариери. Пажът на пентаклите ще покаже вътрешната бариера. Това е състоянието на вечния ученик. Често се лутаме в кръг, опитваме, разочароваме се и се връщаме назад. Проблемът е, че подсъзнателно не се чувстваме готови. Мислим си, още малко ще се подготвя, ще науча още нещо, ще стана по-добър или по-добра и отлагаме реално действието за утрешния ден. Старшият аркан Луната ни показва външната бариера. Това могат да бъдат родители или близки, които със своя опит и убеждение казват: ние знаем как е най-добре. Това няма да се получи. И с това ни спират. Друг аспект на Луната е неясното желание. Понякога не искаме самото нещо, а усещането, което очакваме то да ни донесе. Например, желаем кола. Не толкова за да пътуваме, а за да се чувстваме по определен начин. Ако желанието не е ясно определено, то трудно намира път към реализация. Как да действате? Ето съветите на картите. Кралицата на жезлите. Това е карта на действието. Тя казва: стига сте се подготвяли, просто станете и го направете. Спрете да търсите перфектният момент. Ако имате нужда от помощ, просто помолете. Десетка жезли ни кара да преодоляваме трудностите. Това означава да се заемете и с скучната работа. Често желанието не се сбъдва, защото се плашим от малките, досадни технически детайли, като регистрация на сайт, попълване на документи. Трябва просто да преминете през тези стъпки една по една. Картите отправят главно предупреждение. Какво да не правите? Двойка жезли казва: спрете с празната мечтателност. Не стойте в очакване и не рисувайте безкрайни планове. Не използвайте нещо като начин да отложите решителният момент. Всяка отлагаща стратегия ще започна когато съм готов или готова, може да се превърне в начин да не поемете отговорност за резултата. Магът дава крайният съвет. Показва, че имате всички ресурси, за да изпълните желанието си. Но магът понякога се увлича по процеса на учене и планиране
и се отказва точно преди финала, защото вече му е станало скучно. Поуката каква е? Вашето желание е напълно възможно. Не се отказвайте точно преди да поставите финалната точка. Спрете да анализирате и просто направете последните няколко скучни стъпки, които ви делят от целта.